أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Които разказват единството на Бога. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че наистина Бог на онзи човек е огния е забранен за онзи човек, който заради радостта на Бога каза ла илаха илля, няма Бог освен Аллах. Когато за радостта на Бога искайки неговото внимание и навеждайки пред него, особено се обръщайки към Бога си, човек ла илаха илля казва, тогава то получава благословите на Бога. И както пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че огня ще бъде забранен за него да докосне него. На друго място каза, че Бог на огня на ада ще бъде забранен за него. И това беше учението, което всичките пророци докарваха. И пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на едно място, че най-великите думи, които аз и моите предишните пророци казаха, то беше ла илаха илляллах вахдаху ла шарика лаху беше. Това е учението, което всичките пророци докарваха. Но със съжаление, и народите на същите пророци, които така учиха своите народи, и направо или накриво, забравяйки и правиха равни с Бога и забравиха истинското учение. Ние сме късметливи, че на нас Бог саллаллаху алейхи ва саллям, влизайки в неговия народ, дал това свършено учение, което свърши това учение да някой да прави равни с Бога. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям, давайки истинския урок за единството на Бога, и поправи нашия този живот и следващия живот. И онзи, който ще подчинява истинското учение на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и за единството на Бога, ще с преданността си вярва, той ще получава благодати на Бога. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще получава неговите молитви. В една традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза в страшния съд за моята молитва от хората, най-късметлив ще бъде онзи, който с
истинското сърце или истинската душа ще каже ла илаха илля. Затова за ходатайството на пророка салем ла илаха илля трябва да казваме, което е чист от светските неща. Той ще получава молитвата на пророка салем. Пророк салем е този последния и свършен пророк, на който Бог е дал тази вменността, той да се моли за прошката на народа си. И трябва да вярваме в него, както Бог заповядва. И самия пророк саллалаху алейхи ва саллям така каза: няма никакъв човек, който от истинското сърце ла илаха илля мухаммад расулуллах свидетелства, но Бог да забранява и тук мухаммад расулуллах също пише: Бог забранява огня да докосне него. Казване, че Бог е един и пророк саллалаху алейхи ва саллям е съвършен и последният пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато така казваме, тогава ще получаваме много молитва. Само този пророк е, който на своя народ, за своя народ и зови, че само сега има единството на Бога и Бог е неговият пророк. Отказваха от онзи човек, който с някой начин показва, че някой равен с Бога. Но въпреки това, в мусульманите има такива хора, които и така в сърцето правят равни на Бога, за който много строго пророк Сарасан забранява. Ние Ахмади сме късметливи, че на нас Бог дали въмността, че ние вярваме в имама на епоха и слуга на пророка салалаху алейхи ва саллям. Ние вярваме в него, който ислямските заповеди ясно и каза, че колко са тези дълбоки, където за колко е ла илля тази тези думи са дълбоки. И там също каза за място на пророка саллалаху алейхи ва саллям. За тази тема няколко статии на Общественния месия алейхи салям ви представя, които представят тази тема с много хубав начин и се обръщат нашето внимание към това, че ние трябва да разбираме тази тема дълбоко и да гледаме себе си. Общественния месия алейхи салям каза: Бог така толкова льом акмалто, същото Бог самия разказва, тук три знаци трябва да има. И там обещание му се разказваше, първо беше аслуха сабитун, клонките са много хубави и също корени са много твърди, колонки са до небето пристигнаха и трето тоти околаха. И всяко време дава свежи плодове и само ислям е тази религия, която показва тези атрибути. Аслуха сабитун, разказвайки първия знак, който той каза, че основните вярвания, калима, ла илаха илля, е това, аслуха сабитун. Ако показваме, първия знак, ла илаха илля, трябва да е. И така Куран много пъти разказва това. Ако ще пиша много неща
аргументи, няколко книги няма да бъдат достатъчни за тази тема. Затова малко ще пиша тук на едно място. И втора глава, сура Бакра каза, че наистина създаване на небесата и земята и деня и нощта и кораби, които вървят в река и тази вода, която Бог докарва от небето и тази земя, която след смъртта е жива и има животни на земя и ветрове има и областите и на земята. Това същество на Бога и това показва откровението на Бога и това също, че Бог е разумен. В този стих Бог на това основната вера, как показва от природата, как Лайлайла показва този аргумент, дава Бог от природата, че тези създания на Бога, които в земя и небесата има, показват този стих. Когато гледаме, този стих показва тези неща, тази ясни неща, че наистина един създател има за тази веселина, който е един и няма равни с него, и той докарва своите пророци и докарва на земята, защото тези създания на Бога и тази система, която ние гледаме с своите очи, това показва, че този свят не е станал себе си. Един създател има за този свят, за това трябва да има тези атрибути. Той да е Рахман и милостив и милосърден трябва да е. И също всемогъщ и също трябва да е един. И трябва да е вечен. И трябва да е много знаещ. И трябва да има всичките хубави атрибути и да дава откровение. Ла илаха илля, за това не докарва само едно мислене, че Бог е един в сърцето, но също сложи това нещо в сърцето и трябва да стане така, че нашия Бог е то единствен Бог, който от началото до края ще бъде и той създава на всичките хора и с неговата сила върви веселината и за всичките си нужди ние трябва се навеждаме пред него. Когато така се стане вярата, тогава това ще стане съвършена вяра, където няма равни с Бога. И тази вяра, вярата, за която пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че специално онези, които казват ла илля илля, огнен ада ще бъде забранен за тях. И след обещание Мусия алейхи салям каза, за помощта на Бога трябва да помним, че само може да някой, ако помогне, то е само Бог. От него ние търсим помощта, който помага. И само Бог може да помогне така. И само Бог е съвършено същество, от когото ние трябва да търсим помощта. Няма друг някой това право. И нито той има сила срещу Бога. И Бог показва това нещо в Корана. И затова Ияка набуду ва Ияка настаин. Първо атрибутите на Бога, Раб Рахман, Рахим, Малик Йоумиддин каза,
и след това учи Ияка набуду ва Ияка настаин, че ние служим пред теб и искаме помощ от теб. Искаме помощ от теб за тази, за да се молим пред теб. Без твоята помощ не може да се молим така, както трябва. Това е истина, че истинския помощ идва само от Бога. И някой човек, животно или пътиците, нито на земята, нито на небето, няма това право. На второ място, Божиите хора и хората на Бога само имат с позволението на Бога. И те могат да помагат със своите молитви. Не трябва да пишеме нещо от себе си, но думите на Бога. И пророк саллалаху алейхи ва саллям, както каза, трябва да подчиняваме на тях. Това се показва сирате мустаким. И това е ла илля илля Мухаммад расулуллах. Може да разбираме от това. В първата част ние знаем, че любиме на човека и Бог, и от когото той трябва, на когото трябва да търси, е само Бог. И второ, пророчеството на пророка саллалаху алейхи ва саллям показва неговата истина. И каза, от когото човек е създаден по това време, че да е свършен. Закона на Бога е това, че единство, той помага, показва своето единство. Колкото пророци, той е изпратил, за това дойдуха, че хората и другите, отказвайки молитвите на другите хора, само да се навеждаме пред Бога. И това беше ла иля иля ла, тази тазма да свети на земята, както свети на небето. Затова тези всички най-велики е онзи, който на тази тема показва с много добри начин. Първо, той каза, че другите богове срещу Бога са много слаби, лъжливите богове. И със знанието каза, че те са много слаби. И когато той показва всички неща, и той дава съпомен за това, че ла иля иля ла Мухаммад расулуллах. А не само той претендира за ла иля иля ла, но също дава аргументи първо и показва, че другите богове няма. И след това обръща се внимание на хората към това, че освен този Бог, няма друг Бог, който дава сила на вас и който също наказва на вас. Затова трябва да помним тази тема. За винаги той учи тези благословените думи. Ла илаха илля Аллаху, Мухаммадур Расулуллах. В победата на Мека, хледи хора, които се молиха първо пред идолите, те гзеха, гледаха победата на ла иля иля ла, Абу Суфиан. Когато пророк се пита на Абу Суфиан, на теб, ти не знаеш светлината на за ла иля иля ла, той отговори, че сега разбрах, че освен Аллах, ако имаш някой Бог, това щеше да ни помогне малко. И ние, когато 60-70 богове имахме, те не помогнаха на нас. Давайки отговор на едно обвинение, обещание Масия, алейхи салату ва салам каза, че пророк салам каза, че учението на пророка салату ва салам е това, ла иля иля ла Мухаммад расулуллах, че изчезват греховете. Това е наистина е така. И това е най-истинското нещо, че изчезват грехове, когато казваме, който мисли, че Бог е един и няма равен с него и вярва, че Мухаммад расулуллах саллалаху алейхи ва саллям е всемогъщ Бог изпратил, наистина. Ако така той ще умре, той ще има спасение под небето. И някой, ако само
няма спасение само със смъртта, че ако някой друг умре за теб, ти няма да ми спасение. Но ако със калима има спасение, някой люд може да мисли, че няма спасение чрез тези думи, но трябва да мислим, че Бог е един. Само да казвате за думите, да мислим, че Бог е милостив и милосърден. Той е избрател, един пророк да извади на хората от тъмнината на неговото име, Мухаммад Расулулла саллалаху алейхи ва салем. То е тази вера, че когато има доверие, тъмнината на сърцето изчезва чрез тази вера и идва само единството на Бога и силата на единството на Бога в този свят. Започва неговия живот като рая. Трябва да, истина трябва да разбираме какво означава ла иля илля и Мухаммад Расулулла. Тогава рая започва в този живот, както вие гледате, че когато идва светлината, изчезва тъмнината. Тогава когато ла иля илля, светлина ла иля илля идва на сърцето, греховете и тъмнината изчезват от човека. И грех няма друг, че от лошията сила да има, кога човек подчинява и човек върши грехове. И ла иля илля илля през в речника на арабия, който пишат, много използват това значение. Това е, че не искам друго нещо, не обичам на някой, че освен Бога, аз не обичам на някой. И само обичам на моя Бог. И само подчинявам на своя Бог. Когато това положение идва, наистина, този живот става рая и започва рая в този живот. И след това, думите ла иля илля илля, повече каза. Истина е това, че Бог дал много заповеди. Някои са такиви, че всеки не може да починява. Например, хаджлък е само за онзи човек, който има сила. Всеки не може да прави хаджлък. И да има мир по пътя, това е важно условие за хаджлък. И за останалите хора те трябва да имат храна, а не така те да стават гладни и някакво да отива за хаджлък. И другите условия, когато има, тогава има хаджлък. И така и за закат има. Той само може да даде, който има повече пари. И така и за молитвите има промени. На попътя, когато е болен, накратко се моли, но едно нещо има, където няма промяна. И това е ла иля илля илляху Мухаммад Расулулла. Това е истина. Основно нещо и другите неща са свързани с тези думи. И единството на Бога няма да стане, когато не се молим пред Бога. Ако няма да се молите, не може да казвате ла иля илля илля. Това означава, че ла иля илля илля Мухаммад Расулулла, онзи, който казва, то стане истинския човек тогава, когато с делята ти да той показва, че в истината няма друг Бог освен Алла. Това е условието за вярата, а не само с думите някой казва. Ако казахте ла иля илля илля, тогава трябва да представите с делята си, починявайки заповедите на Бога, се молейки пред Него и изпълнявайки Божите права и човешките права, и заради своя любим Бог, и за този Бог, който ние неговата близостта искаме, трябва да подчиняваме неговите заповеди. Тогава ла иля илля илля, истинското знание човек знае и подчинява и вярва. Когато това положение става на човека и неговата вяра и делята показват това нещо,
тогава той пред Бога, той е истинския човек пред Бога. Ако става така, той е истинския човек. Всичките светските неща идват от него. И една смърт има за светските неща на неговата вяра. И всичките нещата, греховете изгариха. Той след това обича само своя Бог. Когато тази духовност идва, тогава той казва ла и ла и ла. И Мухаммад Расулла, който е втората част, за пример има. Защото и когато има пример, става лесно за човека. Пророците идват да дадат примерите и пророк саллалаху алейхи ва саллям е съвършен човек, съвършен атрибути има. И неговия пример е съвършен пример. Всичките пророци са в него. И ла и ла и ла и ла показа с истинския начин нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям. И истинско тълкуване, пророк саллалаху алейхи ва саллям е тълкувал. И той е дал то съвършен пример, чрез който показва, че ла и ла и ла как се стане съвършен начин. След това посветвайки на нас, обещания Масия алейхи салату ва салам каза, че бейт няма да даде полза, този бейт няма да даде полза, тогава ще има полза, когато изоставайки греховете си с преданността да стане с Бога, с онзи човек трябва да има силна връзка, който той е направил бейт или семер с пророка салалаху алейхи ва салям, нямаха истинската връзка, най-накрая те нямаха вяра. Те също правиха бейт, те нямаха преданността и истинската вяра, затова само ла и ла и ла не помогна на тях. Тези отношения трябва да станат по-силни. Ако тези отношения и онзи човек, който вярва, не увеличава, не опитва, и тогава той няма да има полза. И му обичта трябва да порасне, докато е възможно, и трябва да стане така, както той вярва в някой пророк. И душата на човека казва, ти ще имаш дългия живот, че аз съм, ще имам дългия живот, аз съм млад. Това измама с него. Никой не знае кога ще има смърт. И много бързо трябва да се навеждате към молитвата и от сутрин до вечерта трябва да мислите, че аз какви неща върша. Колко аз починявам на ла и ла и ла ла и на друго място и как да изпълняваме ла и ла и ла ла, се обръщайки на нашето внимание каза, че аз не искам, че мусулмани да нямат сила да казват ла и ла и ла. И ислям дава сила на човека. На своите бизнеси и работи трябва да вършите, но аз не харесвам, зади Бога те няма да имат време. Казват ла и ла и ла и ла, но не изпълняват Божиите права и само свестките неща вършат. Но по времето на бизнеса да правите бизнес и да има страх от Бога по това време, че бизнеса да стане една част от молитвата. И по времето на молитва трябва да се молят молитвите. И всичките начини, религията бъде над светския живот. Религията е на първо място. Ние това обещаваме. Пред светските неща, религия се стане на първо място. Така ни обещаваме. Светския живот да не е само неговия живот. Истинското нещо трябва да е религията. Тогава съветските работи ще стане за религия също. Последователите гледате, те когато имаха много проблеми, те никога изоставиха своя Бог. И войната с Сабията много изтрог. Човек може да се търпери, мислики това, по това време, когато има сил, по това положение, те не забравиха на своя Бог. Се молиха и пред Бога, то не е късметливо, че човек, хората имат сили, се произнасят речи, ла и ла и ла показват, прави събрания, че мусулмани да имат развитие, но не се обръщат към Бога,
че никога не се обръщат към Бога. По това положение, каква не да и да има, че техните сили ще дадат плодове, че тези техните усилия са само за светския живот. Те опитват за този живот, използват името на мусулманите и показват религията на Бога. Докато ла иля иля ла не влиза в сърцето и светлина на исляма не излиза от негото на цялото тяло, до това време ла иля иля ла няма да истинския ла иля ла. И след това за калимата иба истината и показвайки значението, че как ние да починяваме на това, обещание Масия каза, много пъти казах, че вие само за това да не се радвате, че ние сме мусулмани. И ла иля иля ла казваме. Онези хора, които рецитират Корана, те наистина знаят, че Бог не се радва от само думите на езика и нито някой ще има атрибути само са думите на езика, докато той не върши така, както има учението. Истинското нещо е работата. Докато няма да работи така, няма да получавате нищо. Евреите имаха такава епоха, те само говориха. И те само говориха и спираха там. От езици казаха много неща, но в сърцето имаха много лошития и много отрова имаха. Затова беше, че Бог на този народ наказа се на различен начин и дал много проблеми на тях и дал унижение на тях, докато те станаха като синията, те не вярваха в Тора, те вярваха и също вярваха в пророците. Но Бог не е хресал това само, че те да само да вярват с това. И техните сърца да са празни. От езика казват, но сърцето празно. Трябва да помнят, ако не е какво езика, че мисля, че Бог е един. И пророк, саллалаху алейхи ва саллям, вярва, че той е пророк. И така и той казва за другите вярвания. Но ако със това пристига само до езика му, и сърцето не е със това, тогава те само са думи от езика. Това не е достатъчно някой да казва. От сърцето трябва да излиза един глас. И спасение няма да има с това, докато човек, негото сърце да вярва. И негота вяра трябва да е това, че когато върши деля, той да показва тези атрибути, до тогава няма успех. И какво, как да показва с твои дели? Да починява заповедите на Бога, който в Корана Бог е разказал с ясни думи. Аз на ви истина казвам, че истинското нещо тогава ще имате, когато ставайки всичките неща, се обръщате към Бога си. И наистина, религия да стане пред над светския живот, а не само с обещанието, с делата трябва да показвате. Каза, трябва да помните, може човек да измами на другите хора и хората гледаха това, той се моли петте молитви и върши другите добрини. Хората могат да имат измама от него, че някой гледа, че той се моли петте молитви и идва в джамията и върши другите добрини, дава данъка закат, много е добър човек. Хората могат да имат измама, но той не може да измами на Бога. Затова в делата станат
с предаим да върши с преданост. Преданост тогава има, което само заради Бога той върши тези добрини. Това нещо дава сила и красота на делата. Трябва да помните те думите, които всеки ден рецитираме, какво означават. Калима означава, че от езика той казва, от сърцето истина, че моя любим е и искам само своя Бог, Аллах. Както преди ви разказах, той каза, думата на Аллаха показва истината за Бога. Трябва да има обичтасъм камо към него. И това трябва да човек да получава, а не другите неща. И само да служи пред него и да не прави равни Аллаха думата. И да се моли само пред Бога. И това е накратко учението на Корана, което Бог учи на мусулманите. И човек не може да помни цялата книга. Целия Коран на изуста знае, за това тези думи учи, че всеки човек да знае истината за учението на исляма и какво е дълбоко, че това е ла илаха илляллах. Няма друг Бог освен Аллах. Само искам на него и обичам на него. И докато тази истина не влиза в човека, това истина, че няма спасение за него. Затова пророк саллалаху алейхи ва саллям каза: който си истинско сърце казва ла илаха илляллах и вярва в него, той ще влиза в рая. Хората имат измама от това и тълкувайки това, ако те мислят така, като папагал да казва само думите, човек да влиза в рая, ако това е само истина има, тогава нямаше да някой да върши добрини. Ако някой влиза в рая, само се да казва ла илаха, тогава няма добрини. Тогава нямаше учението на Корана и шария, нямаше нужда за шария. Не, истина е това, че това значение, което има, трябва да влиза в сърцето на човека. Когато така става, тогава такъв човек наистина влиза в рая. Когато човек мисли, че какво означава ла илаха илляллах, тогава той влиза в рая, а не само след смъртта, но в този живот той получава рая от Бога. На друго събрание обещание Масия каза и другия вестник така повече пише за ясни думи, каза, че Бог не иска да говори само до думи, той гледа сърцата. Унези хора сложат това нещо в своето сърце и то става в техните сърце, Бог е велик, те влизат в рая. Когато някой човек с истинския начин казва ла илаха илляллах, освен Бога той не обича на другите. Ако с истинските думи той казва ла илаха илляллах, тогава той обича само своя Бог. И освен Бога той не се моли пред някой друг. И никой човек е така. И той иска само своя Бог. И всички неща той получава и той иска радостта на Бога. Кога това място, което за Божиите хора, които кутави гос, че калима, ла илаха илляллах, он трябва да вярва в своето сърце и да починява. И след това каза обещания Месия, повече, това е истина. Човек може да разбира много бързо, че когато човек, освен Аллах няма друг Бог, това никой проблем може да даде вреда на него. Ако човек мисли, че моите проблеми са само заради Бога, тогава тези проблеми няма да дадат болка на него, защото той знае, че Бог идва много бързо за помощта на своите хора.
и също дава разум. Това е това мисъл, който получават абдалите и кутбите. Ако човек иска близото на Бога и шестото на Бога, а не светските неща, тогава той няма притеснения. Последователи разбраха, че някои особени хора ще получават това. Последователите казаха за това. Бог и дал пример на нас от последователите, след това каза. Нали мислите, че ние кога служим пред идолите? Пред това, че много велико място има. Да, обикновените хора също каза, а да не казвате, че ние починяваме, ние също служим пред Бога. Трябва да помните, това е, това човек трябва да, само не е достатъчно да не служи пред идолите. Хиндуте издоставят да служат, молят пред идолите. Те не знаят истината за единството, но те не се молят пред идолите. А не само да мисли, че Бог такъв, че той човек да остави да се моли пред идолите, да изостави да се моли на хората. Има други богове също. И не само тези неща. И това Бог каза, че човешките неговите желания са също богове идолите. Когато той стои срещу Бога, когато той отива далеч от Ла-Илля-Илля-Ла, онзи човек, който така се върши грехове и подчинява на своите желания само и има смърт за това, той също служи пред идолите. Ла-Илля-Илля отказва всичките богове. Когато каза Ла-Илля-Илля-Ла, тези думи, не само отказва от боговете, от светските неща, но всяко нещо, което срещу Бога докарвате, това зови, че Бог, че на Бога човек не вярва за това. Той отказва от всичките богове. Трябва така да мислим от Ла-Илля-Илля-Илля. Дали то е са мунфиси или афаки, дали са светските неща вътре или показвани неща пред материалните неща, дали те са скрити в сърцата, идолите, или наяве има тези идоли. Например, един човек само казва, той уповава на материалните неща, така той служи пред идолите. Това е също като болестта на туберкулозиза, който дава смърт на човека вътре. И когато големите болести има, човек лесно да отклоначава от и хреди хора отклоначават от тази държава, която беше с синдуте. И много хора станаха мусульмани. Тези мусульмани, те първо служиха пред идолите, след това те изоставиха да се служат пред идолите. И самия има в индуистите такиви групи, които не служат пред идолите. Но това не спира тази тема тук. Наистина те изоставиха да служат, се молят пред идолите. Но много идоли има в сърцето на човека. И онези хора, които са философи, те не могат да хвърлят тези идолите от сърцата си. И много хасват философията, много произнаси речи. Но в сърцата им има идоли, че те имат повече знание, че по-хуби мисли имат. Те са техните идоли. Те не могат да прехвърлят тези мисли. Тези насекоми не могат да излизат, освен помощта на Бога. Те са много тънки
насекоми и човек със енанеци пред излизат от границите на Бога и така и за човешките права не изпълняват. Те не са, че не са грамотни и много има много грамотни и много на които хора казват са философи, но пак те имат тези грехове. Ако не изпълняват човешките права, тогава те не знаят знанието на ла иля илля. Трябва да пазят от тези идолите. И може да мислят, те са много велики Божи хора, но те имат идоли в сърцата си. И трябва да тези идолите изчезват тях, да изпълняват Божиите права и човешките права. Тогава човек ще знае истинското знание на ла иля илля. И това е тази кураж. И така има разум да познава с тези неща, тези идолите, където има измама помежду си, има раздор и хора убиват на другите хора. Един брат не изпълнява правата на своя брат и хляди и грехове вършат всеки ден и така те побават на материалните неща, че е на Бога. Мисля, че той е много слаб. Много малко хора има, които знаят за истинския начин какъв е за единствено Бога. Ако им казваме, че не сме мусулмани, не рецитираме корана, но аз мога да казвам, че тези хора само мислят, че да произнасят този корана от устата си. Ако човек щеше да знае истината за кармата риба и показва тези неща от делата си, това то има голямо развитие. И ще гледа силите на Бога. Трябва да мислите и неща, ние на което стоя. Аз не съм като обикновен меч, не разказвам някаква разказ, но аз съм да свидетелствам, че това събещение Бог е дал да дам на вас. Не гледам, че някой слуша или не слуша. И вярва или не вярва. Вие ще станете отговорни пред Бога. Аз изпълних своите задължения, аз зная. Много хора от моя джамаат влия звуха. И те също казват, че Бог е един, но аз казвам, те не вярват. Онзи човек не изпълнява правото на своя брат, или краде, или върши другите грехове. Аз нямам доверие, че той вярва в единство на Бога, защото това е благодат, че когато човек получава, то има една революция в себе си, голяма промена има. И лошетия, и гордостта, и тези идолите изчезват в него, той приближава своя Бог. Тази промена тогава има, и тогава той ще стане единския вярващ в един Бога, когато тези лошите атрибути и измама, лъжа, гордостта да изчезват от него, докато има тези идоли в него, до тогава той няма, не е истинския човек да казва ла иля илля. В този Рамазан всеки трябва да опитва от нас да пази себе си от тези идолите, да разбираме с истинския начин ла иля илля и да вярваме в това. И трябва да уповаваме на Бога. Това е истината. Само да казвам от устата, че вярвам, че Бог е един. Няма да има полза за никой. И ако има никой, и той се ядосва и прави този идол, своя Бог. Много пъти казвам да помня това. Докато тези скрити идолите има, да не мисля, че вие получавате това място, който е един истинския вярва в единство на Бога получава. Няма да мисля, че те да пазят себе за чумата. Затова тези насекоми за грехове има, тогава предупреждение има за вярата. Слушайте внимателно, като ви казвам, и подчинявайте на мен за тези думи и накратко, че Бог да е вашия истинския Бог и да имате силна връзка с Него. Тогава ще има това място, когато ще всичките грехове изчезнат вътре
и тези идолите, които имате в сърцата си, да ги да изчезват. Нека Бог да ни даде възможността, че в последните дните, особено с молитва и с опит и силата си, да прехвърлим всичките грехове в себе си и да пазим от себе си скрит, да прави рамни с Бога, да идолите да изчезват от нас. Само Бог и да стане нашия истинския Бог и ние да се молим пред Него и думите ла иля иля ла да знаем се истинския начин, когато доказваме, че Мухаммад е Негови пророк, Мухаммад Сулла, и пред нас за делата си имаме, пред нас да има този хубав пример, който пророк със се наме дал на нас. Тези всички неща чрез благословите на Бога ще станат. И да получаваме благословите на Бога, ние трябва да вършим, да правим духовен джихад и да създалят си правим джихад в последните 10 дни към Лейлатул Кадър. Лейлатул Кадър, тогава човек получава, когато ние всичките си неща, всичките си думи и дела и чрез заповедите на Бога да станем готови и да подчиняваме тези заповеди и постоянно тези неща да станат част за нашия живот. И това е истинския знак, който показва за Лейлатул Кадър. И гледа, казва, че ние гледаме светлина и това гледаме. Така чувствахме дъжд дойде и имаме парфюм, мехме пърно, те са. Но истинския знак е, че каква революция ние имахме някои джамати. Те правиха програми за молитвите, ако с особения начин, три дни да се молим, че ще имаме благословите на Бога, ако ние тези три дни, особено само да казваме, че тези три дни да се молите и след това пак да се връщаме към първия живот и да забравим истинския начин на Ла-Илля, трябва това помним, че Бог знае какво има в нашия сърце, знае нашите намерения. Няма нищо скрито от Бога. И тогава няма да има полза от тези неща. Затова, че ако иска да прекара тези три дни заради работа на Бога, с това обещание трябва да прекараме тези дни да станат част на нашия живот. И тези проблеми, които имаме в враговете си, Бог да ги премахне от нас, с особена помощ ще ни даде, иншалла. Както той Бог е обещал, той стане нашия всемогъщ Бог, когато ние станем за Бога. Аз също казах, че всеки член на джамата да има това положение, тогава ще има тази революция. Трябва да помните, ако няма това положение, и да пресред три дни мислите, които правиха програми, че наузубилда минзалик, Бог не слуша нашите молитви и няма да има революция. Това е обещание на Бога с обещание на Масия алейхи салату ва-салам, че на него, на неговия джамат ще даде успех. Скоро или с няколко време, да, ако ние ще имаме промяна в нашите положения, и ла иля иля ла с истинския начин, разбирайки и нашия Бог, и да търсим само на своя Бог, Алла, повече в светския живот, да има, да обичаме на своя Бог и да търсим на Него, тази революция ще дойде много бързо. Нека Бог е всемогъщ, той има условия за своите обещания, затова постоянно трябва да имаме промяна в себе си и трябва да обещаваме така със своя Бог. Пророк саллалаху алейхи ва салем каза, че последни 10 дни на Рамзана пази от огня на ада. Както каза, също каза, онзи каза, думите ла иля иля ла Мухаммад саллалаху алейхи ва салем си и огня на ада няма да докосне на него. Те всички неща се обръща внимание към това, че човек да върши добрини и постоянно да върши добрини, както обещание Масия алейхи салату ва салам каза и дълго разказахме, че ла иля иля ла Мухаммад расулуллах, да казваме да вършим дела също.
Затова в тези последни 10 дни да имаме полза с истински начин да получаваме лейлатул кадър. Ние ла илаха илля мухаммад расулла. Тези думи от сърцето да излиза този глас. И нашия дела да стане чрез това, както обещания Масия алейхи салату ва салам каза. Нека Бог да даде възможността да прекараме живот в тези заповеди и да се молите за мира, за света. Нека Бог да е милостив и милосърден с човечеството. Амин. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر